Здравейте отново от Битака в Джулюница. Днешните находки. Значи тия столове, човек каза, че ги е вкарал от Гърция. С табуретчиците към тях. Два са, на нас два ни трябват. В доста добро състояние са. Ето, да се види хубаво. Дървени масивни столове с хубава дамаска. Към тях подари и тия двете и тая, нали, три възглавнички. Те са от друг комплект останали, но подари ги на нас. И тия тук съм взел, имаме стари лампи, за тях да пригодя нещо. Това е примерно така ще седи. И тая количка е за разкош, тя е кутия за съхранение. Този път Битака не беше много голям, защото предната вечер валя там в него район и отблъснал много търговци, но за сметка на това народ имаше много купувачи. Видяхме с приятели, с познати, купихме си по нещо и така. Живи и здрави всички! До скоро!